Нещо от опит, което съм срещала, проектирайки кухни. Разбира се, аз следвам тенденциите. Естествено, стремежа на новите интериори е да бъдат все по-матирани. Гланцевите повърхности не са за предпочитане. Това идва от една такава психологическа нагласа на човека в завързания ден, който има нужда да си почива. Софт-тъч материите са много модерни. Какво се случва обаче при една обработка на камъка, която е матова, и една, която е гланцова? Променя ли се всъщност качествата на камъка? Променят ли се? Самите качества на самия технически камък не се променят, но поддръжката при матираните камъни е по-различна, изисква повече усилия. А както знаем, домакините искат все по-малко време да изкарват в чистене в кухните си. Така че нашия съвет е, разбира се, ако не ползвате много кухнята си, не ползвате редовно, няколко часа на ден, можете да предпочитате да бъде матиран, но самия камък, но гланца си остава лесен за почистване и много бърз. А как го правим? С вода и мека микрофибърна кърпа. Това ни е абсолютно достатъчно.